Към 4-5 часа, за той да се освободи да наприми. Отидаме на средбата, ние му носим една книга Македония от Радулов, що е издава. От Георги Радулов, да му подариме на него. И му подарихме, той само взе. 10 лаги на България? Не. На Радулов. Лаги на... История на Македония. История на Македония. История на Македония. Добро, и му носиме да я чита. Така. И почнаме да сборуваме, той през цяло време не се интересира от нас. Що напраша за българското ВМРО БНД, какви са, що са, имат ли пратеници, ние сме дошли тук да разговаряме за нас, не да разговаряме за ВМРО БНД. На Каракачанов. На Каракачанов. И той почна да стана сбор нещо за, че няма пари за вестник да издаваме едно от друго. И той рече, ние сме много тежко сопари. Не можем, вика... Народна воля. Да. Нямаме пари чистачката да й платим. Тук бяха правили ремонт тогава на сградата. Тая сграда казват, наши луги долагат, майстори, те фарбаха столовете, масите, нямаме никакви пари. Много тежко. И казват, няма пари, няма. В едно време му се яви някой на телефона, изглежда беше доста, и слушаме, казва, аз сам ке се оправям. Фактически тя сигурно каза, да дойде и тя, защото говорката беше от нас четворици, от тях четворици. А тук остана само Любчо. И само след една година, Любчо кога се яви на избори, в Македония рекоха, тук реки от пари течат за Любчо, за подкрепа. А само пред една година той се жалеше, че нямат пари за една столица да направят. И тогаш, след изборите, като победи Любчовеки, тук в България беше таква еуфория за тези избори, дека в България нямаха такъв интерес, колко шок е стане в Македония. Изглежда всички пари бяха от тук. От 40 милиона. И всички общински председатели за локалните избори в Македония, тук бея на Огняново, има минерални бани, на Обука. СДС беше на власт тогава, Иван Костов в България, 97 година и 8. Добро. Всички общински председатели на ВМРО от Македония беят тук на Обука, как да спечелят изборите в Македония. Тук бе на в България. Тук е едно село на 20 км. Беше един известен бе. И още нещо да добавя. Чекай, ме интересира мене. На едно место бея сите тие место. В кое село бея? Огняново има бани, минерални бани. Ангел, колко души бея? 3 автобуса. 3 автобуса. 150 човека. Колко време седя тук? Мислям 3 дена беше. 3 дена беше. Ама не пущаха на мене ми речи мой братовчет, който тогава нещо пише, журналист го даваше малко журналист, той ми каза. Не пущаха външни лица, там 3 дена имаха обука. Има профилакториум голям, като цар Самуил на Банско какя, с минерални извори, там бе на обука. Сите общински председатели на ВМРО. Имаше една